Както обещах, от време на време правя включвания, за да видим докъде сме стигнали по работата с изгорялото Porsche Panamera, което вече ви разказах, че се пали от DPF филтрите, от неправилна регенерация и така нататък. Нека видим обаче какво е възстановяването, какво е нужно, какви са ресурсите и аджеба, работим ли изобщо по това Porsche и как трябва да се направят нещата в един такъв случай, за да може всеки един да си прецени. Ето го и него. Вече е малко по-разглобено. Последния път, като го видяхме, тъмън бяхме свалили двигателя. Съответно, от тогава разглобихме доста неща по него. Ще видим вътре какво се случва. Вътре е изпразнено и е на голо купе. Един такъв проект изисква много детайлна работа. Защо? Защото трябва да стане в заводски вид. Ето го и от една друга гледна точка. Разглобяваме всичко до нула, за да може да възстановиме всичко във вида, в който е излязло от поточната линия. На този етап колата ще получи нова инсталация. Защо? Защото старата изглежда по ето този начин. Нещо, което няма как да бъде възстановено. Или съответно дори да си мислиме да остане в колата. Ето новата инсталация. Съответно колата ще получи нова инсталация в моторния отсек. Ще получи нова инсталация от към вътрешна и полумоторен отсек. Имаме, ето тази цялата част е оборудвана с различни модули. Имаме IBS от тази страна, имаме фарове, имаме захранване на цялата инсталация под броня. Имаме различни видеосигнали, като Night Vision, различни камери и така нататък, които се захранват. Всичко ще получи нова инсталация. Линиите на въздушното окачване са тук. Те върват с нашата инсталация. Ще бъдат подменени. Защо? Защото от топлината се е получило ето това нещо и въздуха, който е бил в нашата система, съответно, като се е нагрял, е търсил някаква точка, от която да излезе, или е трябвало да гръмнат нашите възглавници, или съответно да гръмне цялата линия. В случая двете линии са гръмнали по този начин. Нещо, което е типично за този тип повреда. Тук ще получи нови въздушни линии. Виждаме ето такава прилежаща инсталация. Това всичко ще бъде заменено. Много от кабелите фабрично идват, съответно, стигащи до някъде и включващи се в други снопове. Затова преместваме се отново вътре и виждаме, че инсталацията, която ще влезе вътре, ще се захрани в вътрешния сноп и ще прелее в него. Проблема обаче е, че всички системи, като Night Vision, като различни антени и така нататък, отиват в различни части на нашото купе. Съответно, за това имаме и много разглобяване. Ето виждаме, някои идват тук, някои идват в централна електроника, Gateway, различните модули. Някои отиват пък в багажника и съответно се качват нагоре към антената на нашата Панамера. Целият мотор също ще получи нова моторна инсталация. Ето тук всичко това ще бъде заменено с нова инсталация. Тук, когато дойдем от тази страна, съответно ще видим, че има доста букси, които
са изгоряли доста неща, които няма как да останат тук. Съответно, моторът ще получи нов капак на клапаните, нови елементи от горната си част и всичко ще бъде затворено както трябва. Всичко вече е демонтирано, оценено, всичко, което ще се върне в колата, е групирано по една линия, всичко, което съответно е брак, е групирано по друга линия, всичко разглобено е складирано, съответно написано, групирано и един такъв проект е доста мащабен. Съответно виждате колко много работа изисква това нещо, за да станат нещата в заводски вид и да оправдаем това, че клиента ни се е доверил, за да сгубим колата по възможно най-близкия вид до ниво завод. Доста често, каквото и да си говориме, някой може да претупа тази работа, да каже, всъщност ще направим някакви снатки на кабелите, колкото е така да станат нещата. Проблема обаче тук е, че тази кола заслужава най-доброто отношение, съответно доверието на клиента и за това няма друг избор. Има много работа, трябва да се свърши. Ще ви държа в течение на процеса. Ако това, което правим, ви е харесало, споделете, нека стигне до повече хора, дигнете им палец и нека показваме как всъщност трябва да се правят правилно нещата.